В това видео ще ви покажа впечатляващия разказ за Гани Иванов Ганев, който ни свързва с важно събитие от по-миналия век – Руско-турската освободителна война. Гани Иванов Ганев е моят пра-пра-пра-дядо. Той е роден на 23 април 1866 година, вероятно в Стара Загора или някое от селата около града. Гани бил само на 11 години, когато започнала Руско-турската освободителна война през 1877-78 година. Войната е 10-та от поредицата от руско-турски войни. Руският цар Александър II обявява война на Османската империя на 24 април 1877 година. Участници в освободителната война са Румъния, Сърбия и Черна гора, а в състава на въоръжените сили на Русия е българското опълчение. Руската армия влиза в България през юни 1877 година чрез десант през река Дунав. Части от предния отряд се придвижват в Южна България, преминават Стара планина и установяват контрол над Шипченския проход. По пътя към Цариград генерал Гурко превзема Стара Загора. Междувременно османското командване с командир Сюлейман Паша прехвърля армейски корпус. На 19 до 31 юли се води ожесточена битка за града, след което Стара Загора пада в ръцете на османците. На първата снимка ще забележите панорамна снимка от града през 1876 година, а на втората ще видите опожаряването на Стара Загора през 1877 година. След битката при Стара Загора, османските войски завземат града. С навлизането си в града, тогава с население около 25 000, войниците на Сюлейман Паша избиват 14 500 българи от града и селата южно от града, а други 10 000 са продадени в робските пазари на империята. Храмовете са обстрелвани с артилерия и изгорени. Това е може би най-голямото документирано клане в българската история и един от най-трагичните моменти за Третата българска държава. Градът е изгорен до основи и обезлюден. Много тогавашни съвременници смятат, че повече на това място няма да съществува град. Когато турците запалили Стара Загора, местните я наричат Загарията и избили много народ, убили и семейството на Гани Ганев. Той е останал съвсем сам. Бил много уплашен и плачел. Гани нямал документи за роднините си и не помнил нищо. Бягащи към Балкана хора го взели със себе си и така той стигнал до Северна България. Предполагаме, че Гани се установил в село Кръшно, където се хванал като аргатин, слуга или работник при дядо Иван Куклата, за когото има отделно видео. Гани само помнил първото си име, затова Иван Куклата му дал своето презиме Иванов. Иван Куклата бил богат чорбаджия, затова можел да си позволи да има слуги. Такъв бил Гани Ганев. Той харесал младата дъщеря на чорбаджията Дона, която се родила на 18 май 1870 година в село Писанец. През 1886 година тя се омъжила за Гани. Момата била само на 16 години по това време. Предполагаме, че това станало в село Кръшно. Дона и Гани имали общо 10 деца. През 1912 година Гани Иванов Ганев бил мобилизиран заедно с тримата си синове – Иван, Пейо и Белчо. Не се знае дали участвал в трите войни в началото на 20 век – Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, но от съдържанието на писмото на Иван предполагаме, че той се сражавал през двете Балкански войни, но не и през Първата световна. Писмото е написано от фронта от Иван Ганев до баща му Гани Иванов
през Първата световна война. Дата 26 септември 1917 година. Иван изпратил писмото от град Лом Паланка. Ето го съдържанието. Драги ми тате, щом получите този портрет, да си отговорите за мене, ако питате. Ази съм добре и друго няма какво да ви пиша. Приемете мой сърдечен поздрав, ваш син Иван Ганев. Поздрави на всички вкъщи. 26 септември 1917 година. Град Лом Паланка. Когато дядо Гани се върнал от Балканските войни, той бил на около 47 години. До края на живота си той бил земеделец в Синя вода. На 24 ноември 1925 година Гани Иванов Ганев починал в село Синя вода на 59 години. След 12 години, на 20 май 1938 година, Идона Ганева Иванова починала на 68 години. Това беше впечатляващият разказ за Гани Иванов Ганев, който ни свързва с голямо събитие от руско-турската война – Старозагорското клане. Ние виждаме как той загубил цялото си семейство в страшната сеч, но сам по чудо се спасил и бил пребран от чорбаджия Иван Куклата. Дъщерята на заможния земевладелец станала жена на Гани Иванов. Дона и Гани родили цели 10 деца. Благодаря за вниманието.